Здравейте! Днес ще представя един подкаст апликейшн, наречен CastBox, който според мен в сравнение с другите, които съществуват за Android, е най-добрият. Следователно, реших, че щом е, нали, поне според моето мнение, че е най-добрия, да направя нещо като мини-ревю, което просто да описва функции. Апликейшъна мисля, че може да се намери и за iOS, но не съм проверявал, трябва да си видите. Това мини-ревю ще ви говоря основно за Android версията. Така, нека започнем с това, как правилно се търси. Може да търсите, като пишете нещо. Аз правилно в момента просто пиша CastBox, за да видите как просто в самото меню пише се и се търси. Апликацията е доста удобна и разполага с множество функции, включая аудиокниги. Следователно, може да слушате само подкасти, но и може да слушате аудиокниги, което според мен е доста добре. Други неща, които мога да кажа за този апликейшн, е, че не харчи чак толкова много батерия. Ето тук виждате, има си различни секции. В случая съм в секцията Top Shows. Тоест, това са една компилация от най-слушаните шоуто, да ги наречем. Те са аудио шоуто, така че според мен шоу е правилната думичка. Така, сега ще ви покажа. Ето, виждате горе как скролвам. Ето е тук, както казах, за търсенето. Сега ще ви покажа, че освен аудио, може да се пускат и видео подкасти. В случая просто не подкаст, ми просто Apple Keynote, който е ето като видео, което според мен е доста удобно. Следователно, другото, което искам да ви покажа, е самите как се абонирате, как да ги слушате подкастите и така нататък, поради което mindless скролвам през цялото нещо, за да се види всичко. Ето сега ще ви покажа как изглежда една страница от дадено шоу. Тук се абонирате, тук отстрани са епизодите, тук е description, т.е. описанието и коментари. Тук няма коментари, преди което ни ги показва. Връщаме се назад и може да видите следващия етап, който е с downloads, плейлист и нови релизи. В случая това са моите downloads, т.е. подкасти, които съм изтеглил. Тук може да ги видите всичките. Пише се отдолу с... мисля, че това е оранжевко. На колко процента са изпълнени тези подкасти. Тук горе, в дясно, може да видите различни филтри, как да се филтрират нещата и как да се подреждат, което ако сте Neat Freak, е доста удобно. Плейлисти, в които няма абсолютно нищо, тъй като не съм си правил плейлисти, но пак можете със същите филтри да ги сортирате и така нататък, което според мен е удобно. Тук са новите релизи, т.е. когато се пусне нов епизод, вие отидете на New Releases и оттам може да си го дръпнете, ако желаете. Дръпването става много лесно, като просто цъкнете отстрани тази стрелкичка надолу. След малко ще видите как точно става. Цъкате стрелкичката надолу и подкаста почва да се тегли. Като това може да се направи автоматично, по-нататък в настройките ще го разгледаме, новите епизоди да се теглят автоматично, което според мен е доста голямо удобство. Тъй като, нали, не може да винаги да следите и ръчно да сваляте всичките епизодчета. Тук показвам един друг мой любим подкаст, Let's Talk About Cars.io, където има коментари, за да видите как следят коментарите, могат да си харесват, може да отговаряте. Устрани на details е информацията за самия подкаст, а на subscribe тапчето може да гледате всичките подкасти, за които сте се абонирали. Може да променяте начина, по който ги виждате, може да разкарвате, може да натиснете Clear Badges, което разкарва тези горе, че има нови епизодчета, като пак може да ги сортирате, да слагате тагове. Общо взето е доста
добре направен апликейшън с цялата нужна функционалност за слушане на подкасти, което е основната му цел. Нали, като оставим това, че може да гледате и видео неща и да слушате аудиокниги, основната цел на апликейшъна е общо взето да слушате подкасти. Като подкасти може да намирате по име, може да слагате RSS feed горе в търсачката, където бях в началото. И тук ще разгледаме различните настройки на апликацията. Опа, тук нещо обърках. Да. Откъде да започнем? Това е историята на всички гледани подкасти. Тук са вашите фаворити. My Inbox е ако някой ви изпрати съобщение, но аз нямам вързан профил, така че няма съобщения. Може да споделите самата апликация, самото приложение може да го споделите. А тук са всички настройки на приложението. Ето, Mobile Data Usage показва дали кога са свързани с мобилни данни, дали да стримва подкасти, дали да ги сваля. Чеква се отстрани. Това е за нотификацията. За различните видове нотификации. Може да ги изключвате, да ги включвате, както ви е удобно. И тук е едно нещо много важно. Тъмната тема, която аз сега ще превключа към нея. Цак. И в момента вече гледаме апликацията с тъмната тема, което според мен е за вечерно време, правилно е удобно. Правилно, ако слушате подкасти в колата и не искате телефона ми да свети като слънцето и да ви заслепява, просто пускате тъмната тема, особено пък ако имате екран AMOLED екран, е доста готинко. Други неща, които могат да се разгледат, е lock screen player, който според мен е доста готино нещо. Разгледайте се го, ако ви харесва апликацията. И тук имаме различни опции за плейбек. Следователно, може да скипваме епизоди, може да паузираме пускането на аудио, докато и за някаква нотификация, правилно Google като, или Facebook като ви се получи някое съобщение, да ви спира подкаста и когато мине нотификацията, пак да го пуска. Автоматични даунлоуди, скипване на пускани епизоди и така нататък. От тук вече минавам на следващото тапче, което е Headphone Remote, т.е. ако имате слушалки с дистанционно, не знам как звучи, може да си пускате т.е. с само дистанционно на слушалките да си пускате, да си спирате подкаста, т.е. да работите с апликацията, да превъртате напред, да превъртате назад. Аз го държа изключено, тъй като според мен няма смисъл. Аз ползвам Bluetooth слушалки, които автоматично си поддържат тези неща и просто като го оставите изключено, то на само дистанционно, така го наречем на слушалките, може само да пускате и спирате. Според мен е удобно. Тук е секцията Auto Download, следователно за кои абонирани подкасти да се свалят автоматично епизодите. И може да си избирате колко епизода. Всичките епизоди, които не сте слушали, 1, 3, 5 и така нататък. Това е за по-голямо удобство, което според мен е доста готино, тъй като примерно ако имате малко памет и изберете да сваля само последния епизод, всичко ще е окей, да не ви задръства телефона, така го наречем. Друго, което е готино, примерно може на някой да пускате повече епизоди, на други по-малко, примерно ако някой подкасти ги слушате по-честичко, искате, т.е. по-рядко, по-скоро искате да имате няколко епизодчета на заре, да имате панелно, когато имате време да слушате повече, цъкате на 3 или All и всичко е окей. Okay. Auto Download е доста полезна функция. И в момента просто ще върна на светлата тема, тъй като започнах с нея. Надявам се това сравнително бързо показване на самата апликация да ви е харесва. Общо взето, ако ви е харесва, палец нагоре, може палец нагоре, нали? Долу в коментарите пишете. Чао-чао!